Честита нова година! Пожелавам ви да сте здрави, щастливи, сплотени и да си зареждате душевните батерии през времето заедно, през смеха, през разговорите и през игрите, защото това наистина е най-бързият и качествен начин, по който можем да се почувстваме веднага много по-добре. Имам предложение за игра, която можеш да използваш с твоето семейство. Това е нещо, което направих с моето семейство по време на празниците и дори не сме завършили играта. Какво направихме? Получихме за подарък ето тази разкошна филцова елха с джобчета, които ние решихме да не пълним с лакомства и шоколади, а вместо това да напълним с ето тези малки листчета с предизвикателства. Сега ще ти покажа какво се падна, когато изтеглихме едно от предизвикателствата. Да си очертаем дланите на хартия и да ги отцветим. Ето това е готовия резултат. Това са дланите ни. Личи си, че синът ми също се е включвал активно в отцветяването. Понякога излизаше от очертанията. Това е напълно нормално. Той сега ще направи 4 години. Старае се човек колкото може, но резултатът на мен много ми хареса и съм си я подпряла тук, докато и намерим място някъде за закачване. Второто, което решихме да направим, беше абсолютна импровизация пак. Беше да си очертаем стъпалата, стъпало в стъпало. Стана ни също много мил спомен. Мисля до година отново да го направим, защото много се забавлявахме и в очертаването и после в отцветяването. Ще се радвам да споделиш на какво играхте с твоето семейство по време на празниците или ако решите да тествате тази идея. Ще се радвам да споделиш как сте се почувствали, как е реагирало самото дете, дали сте се забавлявали. Ако искаш детето ти да говори свободно и уверено, последвай ме.